22 години изграждам собствен бизнес в партньорство с Oriflame. Правя го със сърцето си. И той е успешен. Нещо повече. Той е начин на живот, който внася позитивни промени в различни направления на живота на моето семейство. И едно от тях е финансовото. Ние имаме вече различен стандарт на живот. Ново жилище, нова кола, нов офис, но като че ли най-важната ни инвестиция е тази в образованието на трите ни деца, които имаха възможност да учат в престижни колежи и университети по света. И нещо, което може би е още по-важно. Изграждайки бизнеса, ние изграждаме себе си. Развивахме се като личности, като лидери и ставахме фактор това да се случва и за хората ни, които ни следват. Ние свързваме бъдещето си с Oriflame.